2019 беше година на много неизвестности и обрати в съдбата на една от емблематичните програми на българския радиоефир – Хоризонт. С убеденост и плам в мисията си на обществена медия, Хоризонт и Българското национално радио отстояха поредната буря, за да защитят една от изконните човешки ценности – свободата на изразяване. Тази година Общественият съвет на Българското национално радио присъжда на екипа на програма Хоризонт специалната награда за последователно отстояване на истината и свободата на изразяване. За принципната позиция в защита на правото на обществото да получава вярна и обективна информация. Честито, колеги! Госпожа Даниела Късовска. Госпожа Даниела Късовска, изпълняваща длъжността директор на програма Хоризонт, получава специалната награда. Уважаеми господин Балтаков, колеги, много ви благодаря от името на цялата програма Хоризонт за тази награда. Нашата програма е изживяла много стрес-тестове. Но този последният показа, че свободата на словото всъщност е ценност. Ценност за всички нас, Българското национално радио. Защото ние получихме подкрепата на всички вас. Благодаря ви от името на целия екип, защото всички ние показахме, че свободата на словото всъщност е отговорност, не е право. То е преди всичко нашата отговорност. Нашата отговорност да браним правото на хората да имат достъп до автентична, достоверна информация. И това е ценност, която най-много приляга на една обществена медия. Щастлива съм, че съм част от този екип и част от тази обществена медия. Благодаря ви от сърце.